Софийската филхармония и нейният главен гост диригент Саша Гьотцел представят най-известното произведение на Моцарт, неговата 40-та симфония и възхитителните метаморфози на Рихард Щраус. Потопете се в света на двамата гении с Националния оркестър на 22 октомври от 19 часа в Зала България. Билети на касата на залата и в Ивентим.